Литаково за неговата жена Ели, като педело Лазаре. Ромни е каја брешка кина в Мангио ще побаро. Ауди кај РС петица кај Исјамен 320 кони, а си мангеца к њој Ромни е. Лей, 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 ла. Уште у Лазаре са балерано. Чал теске букијате, падане од песке о бобкато, кизни у леске, качи у пепа багеро, о патрони. О Лазаре, Исиман паре, Исиман лачи Ромни. А о аудиту спирил тумаре муја. Еспет, кај да влегази. Грми, грми. Подалеч од Лазар да седиот злобарите, да се давјат в интриги, вие не спряхте. Што за хора долни вече чудјави се, од таја ваша злоба мај не најадохте се. Завиждате на Лазар, дури на малкото, срцето ви не издржа на ништо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Завиждате на всичко, на аудито ми, на бобката ми, на багера ми. Дори на малкото, сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че Лазар е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. По-далеч от Лазар да седят злобарите, да се давят в интриги, вие не спряхте. Що за хора долни влече чудяви се, от тая ваша злоба май не наядохте се. Дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе, истински човек, завиждайте ми аз. Ще си правя мой ракет. Дразнете се още, злобата ще ми довърши. Има да се учите от Лазар как да не бъдете мърши. Подалеч от Лазар да седят злобарите, да се давят в интриги, вие не спряхте. Що за хора долни вече чудяви се, от тая ваша злоба май не наядохте се. Дамиан Продакшън, злобари! Дамиан Продакшън! Дамиан Продакшън! Дамиан Продакшън за Лазар патрона.